Здравейте! В днешното видео ще ви направим кратка демонстрация как се извършва продажба с количество на касов апарат DP150MX. По същия начин може да извършите продажба с количество и на други касови апарати на Datex, като DP150, DP25, DP25MX и други. От главно меню влизате в режим регистрация, въвеждате парола на оператор. След като се появят трите нули на екрана, касовия апарат е готов за извършване на продажба. Винаги първо се въвежда количеството, което може да бъде цяло или дробно число. Пример 15 бройки, натиска се X, с това уточняваме, че сме вкарали 15 броя количество и с натискане на X вече апарата очаква да въведем цената за тези 15 бройки, единичната цена. Да кажем 2 лева, след което натискаме департамент, към който ще извършим продажбата, за примера DP1, и 15 бройки по 2 лева са 30 лева. Продажбата се завършва, както и други продажби, с тотал, за да излезе в брой. Ако беше с карта, щеше да е PY2 или друг видове плащане, също може да се изберат. Нека да направим примери с дробно число. Мерим нещо на кантар, примерно, което е 2.2 кг и 600 грама. Хикс умножение, количество 2.6, по единична цена 6 лева на килограм. 6 департамент, 6 по количество 15,60 и с тотал приключваме продажбата. Ето как изглежда самия касов бон. Това е всичко, благодаря ви.